Всеки обича да се сресва, особено сутрин. Когато вземете гребена и започнете да се сресвате сутрин, правите така. Сресвате си косата и остатъка, който е останал, да речем дори на земята или там където се сресвате, аз не зная къде се сресвате, може и на мивката, не зная, до мивката някъде, там където се сресвате, гледайте да обирате абсолютно всички косми, които падат от косата. Взимате ги и ги слагате в една хартишка и може салфетка, хартишка, няма значение, и казвате така. Така както изгарят тези коси, така изгарям всички блокове, блокади, блокажи, бариери, камъни, стени, блокировки, които блокират свръхестествените способности, екстрасензорните способности, магическата сила, сила, воля, вяра, надежда и любов и на словото и на целителството в ръцете. Да се разкрие, да се развие, да се отвори, активира и разшири и реактивира. Разрушавам и изгарям на прах до степен пепел от главата до краката и от краката отиват в земята. Всичко, което казах, ще се сбъдне. Всичко, което казах, ще се изпълни наяве пред мен. Изгаряте го. Разбира се, може да кажете и от ваши думички, които, примерно, изчистват от ДНК, защото косъма е ДНК. Така че, може да кажете, нали, не от самата кръв на ДНК, защото вие не давате кръвчица, а косъм. Но той е почти копие на ДНК. Така че работи уникално и може да ви помогне за изчистване на всички магически блокове и блокажи, които дори са закривали третото око. Там се включи друго. Не, друго. Благодаря.